Я, Александър, я виж тати. Тати виж. И battery is going. Ма ти ядеш боболечката. Я виж тати, тук ще штракне с пръсти. Виж. Штрак, штрак, штрак. Така. Хей. Я нагоре главата, нагоре, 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 нагоре и да паднеш назад. Fall down. Бебо. Опа. Опа. Хе-хе-хе. А я виж тук какво има? Я виж, още една залагалка. О, ти си бизи, бе. Я виж нагоре. Ооо. Охо. Пум, катали. Пум. Рите. Ей, айде с тия докс. Дай пак. Айде обръщане. Я виж тати тук. Я се обърни насам. Ехо. Тук съм. Така. Давай. Давай. Йохо. Я вижте какво има. Лято. Айде с тия токс.